В неделя, 28 март, в 3 часа сутринта, ще преместим стрелките с час напред. Това означава, че ще разполагаме с един час по-малко за сън, но пък за сметка на това денят ще започне да нараства и да се стъмва по-късно. Преминаването към лятно часово време се харесва на повечето шуменци. При лятното има плюсове. Когато погледнем от страна за учениците, за след работа, кога се връщат, нали, родители, така че сякаш е добре. Вече каквото, ако нещо Европейския съюз реши да има общо, както беше казано, общо часово време, както решат вече. Такова решение все още не е взето. Според добре осведомени, Португалия и Словения, които председателстват Европейския съюз тази година, не възнамеряват да влагат много усилия в тази посока, макар да са убедени, че смятат, че е най-важно да се избегне хаосът, който би възникнал, ако отделните държави членки решават въпроса индивидуално. Демократичното е да се проведе референдум, обаче в България такива понятия като референдум не съществуват. Така че те си го налагат, което да се мислиш, каквото да искаш. Много от хората признават, че изпитват дискомфорт при смяната на времето. Първо не се разбутва ежедневния ритъм, с който сме свикнали. И второ, много често да ви кажа, я закъснявам за работа, я отивам един час по-рано. Нещо, което дали, ти пише нормално, нали, за смяна на едно време. Други търсят лек за тази ситуация. Вечер орес, повечер кика.